Здравейте, приятели и потребители на YouTube. Това е 6-ти епизод на Minecraft. Сега идваме да експорнем мината. Не тая експорнахме миналия епизод. Тоест аз се експорнах за такава. Аз снимах просто да се бъгна на клипа. Така че сега идваме да експорнем тук. Така, взели сме си кирки. Така. Пак казвам, клиповете ми няма по нито един лайк. Нищо. И за абонати се брои. Ако събера 10 абоната, качвам клипче на как се прави сървър на Minecraft с реално IP. И така. Аз в момента играва такъв, но аз в момента е 8. Аз седнах някъде към 6 часа. Изиграх една лига набързо. И тези, които не знаят какво е лига, League of Legends, това е една от най-известните игри, някои не я знаят. Може и на нея да снима, но при нея не е черен екран, не знам защо. Той при Minecraft, когато не е на голям екран, не знам как да си го правя видеото. Това е нещо от настройките за видеото на програмата. Знаете, че не снимам с тъпата бандика. Уоу, what? Кирката ми кога също. Чай е по-хубаво да не попада с Iron кирка, не с обикновена, защото с обикновена, защото не искам да не се хабитва. Защото нямаме толкова много Iron и Iron не се намира през динамика. Ей там, тук да има Iron, го вземем. Се намира в мините. Така, ако Word ви е много голям, директно да се намира в мините, ами някога е тук, когато има мини, нали знаете, колко се вижда. Така, кажете ми се какво да говоря в клиповете, защото не знам просто какво говоря. Изгледам като тапак, както говоря. Само си говоря само. Нека изхвърлим това. Нека да изхвърлим. Ще видим. Тебе ще изхвърлим. Тебе ще изхвърлим. Тебе ще изхвърлим. Тебе ще оставим. Тебе ще изхвърлим. Само се направя две камени кирки. Така. Даже 3 ще се направя, защото така. И колкото тази лига намери представено така, нека се вземем рибата. Вкусна риба. Аз не знам, че има такъв ачивмент. Нищо, вече знам. Нека си видим така. Да направим директно. Така. Нека изкорен тези курси накарем. Намерим. Ще дадем да спрем хора. Искам да видя това с гнилата по дали работи. Ще разширя малко къщата докато стане нощ. Добре. Легнах с върху кучето и се види. Скоро, когато събирам ако събера на поредицата 50 лайка, ще ме видите лексито, ще се снимам, ще се сложа на това, на картинка. Забрах как се казва, на аватар се сложа за една седмица, ако съберат 50 лайка на това друга ми. Ще да е много. Ще ме по-бързо къщата. Че има една минута. Аз ще я изхвърлям за излъку. Аз съм на една минута.
Там. Скелет. Намер. Реально, Килярку. Спорта! Ама тие интрото на знака в другия му профил. Знака! Ох, и ти какво си, бе? Твоето сене. Каква нещо. Чая само споделя малко музика. Кола забрави да върна нещо. Само за целта. Добре, колко ни трябва. Вече трябва не знам, ниче се изнасяме, просто трябва експортни и другите острови. Това е. Като изпълна зомбите ли има между другите, може да се стане. Защото... Не, те не се струва. О, на мене наистина те не се струва. Няма. Рад чувак. Торът да сложим. Май ма спомнят. Не знам. Но къде е толкова много зомбита? О, 100 000 зомбита. Веднъж. Не бе! Вече наистина мисля, че има спомниране. Много идва, бе. Чай да ям сега много, бе. То човек. Само 15 лева, бе, е много хубаво. Това не трябва. В момента левела не ми е толкова важен, защото аз нямам скус да направя enchanted table. На острова не виждам да има шугаркин. Това на острова храна няма пак шугаркин. За по-говорим. Който би трябвало вече да е на линия, да свърши и свърши линия, може да играем за нас си да дам и теми. Само да не умира. Шидева. Кам. Мисля да сляза и там долу да експлорирам. Това малко надолу, нищо че няма. Тук. Добре. Лято. Сега така. Оп. Клиповете ми виждам, че стават добри, защото имам някъде около 5 клипа, това 6-я. В момента се качва 5-я. Аз го правя за вас да имате фобия, не чистам много, значи просто ми скучно да си играете сам. Искам просто да ми пишете по YouTube или по нещо. В Facebook се пишат и малки друго гонят, ако искат има добавяйки да играем на екран. Максималната възраст, който ще ма добавят е до 13 годишни, защото аз съм на 11. Не искам някакви големи дети са правят на дръжни хора. Така да се почне този видео. Ето не там. Къде имаш ли нещо да съм? Аз не сега да видя. Опа! Охо, има. Какво има, баси майка? Една съвсем малка дупка. Какви неща има? Вижте какви неща има. Вижте, бе.
Ара, нека кучи. Не, искам да ги взема. Аз колко неща не взех по пътя. Тук бях. Ти откъде има? Ара, души пълно. Ара, това с твоето ти е дома. Как ти не? Добре, да е добре. Аз тук ти си взимам торчовете, защото са ми ценни, защото не виждам, че колото не е много. На места, на 2-3 епизода намерям по един път. Тъй, че там е по много. Отчу. Ще уберем първо тези ресурси. Те са тука. Чай там да намеря. Ти кът! Ти! Падай долу. Падай долу. Падай долу, чекам! Абе, пак имам. Я ще пострелям. Абе, тук тема има спомнят. Нещо подозирам. За сега поне 20 000 зони да видя. Съм го пуснал на нормално и сега някакво. Точно. Тук има злато, добре. Сега ако намеря диаманти ще са дръбни. Лазурит. Добре. Аре, гърми, ко ще гърми живее. Милиони неща ще делат. И гърми. Умирам. Не, аз съм със сега неща. Маля, кудиня. Ти сега нещо. Представете си как вече ще да съм умирал. От лазурите и под голда почти винаги има диаманти, тъй че ще проверя. Да, той се скана, не знам да се купава. Помням си го внимателно. Не, котик, моля. Няма нищо. Сега да си оберем този голд тук и дайваме. Там идват още идват. Нека си оберем. Лава, ще потърся там се диамант. Много. Крипър. Тя го обезреди. Чай трябва да се изкачим, да. Само да не се заплани. Изкръщи. Тук ти баш. Айде. Не се крие.
Сега идем да редим. Ще паса 7 тук. Ами имам само една. Сега някаква паса си. Абе, ти откъде идиш? Твоето си е. Абе, Извинете, ако чуете това, но кучето ми хърка. Да, ето пак. Къде беше лавата? Там сега. Ще точно ви заработим. Къде ще покажем тук? Ами хора, ще направим и така, че ви ще почнем да се намерим. Внимание, Gold, добре. И сега. Правильно. Това докато ми свършат торчовете туда и след това надявам се. Само да видя колко време е тук. Дами и господа, това беше всичко от мен. Надявам се клипът да ви е харесал. Дайте палец нагоре, дайте коментар. Абонирайте се за мен и скоро ще видим когато се видим.